Мили мамо и тате, с това настоящо писмо искам да ви кажа: извинявайте, задето тръгнах без да ви се обадя. Обаче ние с Тимето седнахме и разсъдихме. Обаче ние с Тимето се наговорихме да хващаме към града. И е крайно време да дириме някоя по-сгодна работа и добре платена. Щото живота си е живот. До това се домогваше, нали? Да се отцепиш там от среща и да ме гледаш този мангьорски поглед, като най-долен страхливец. На, домогна се! Кой е страхливец, бе? Кой е страхливец, бе? Ти си страхливец, ясно ли ти е? Ти мислиш, че аз не разбирам защо го удари бай Киро, а? Щото те е страх. От единия страх го удари. И за това го удари. Така ли? Да си запришиш пътя за към село. За да не можеш да се върнеш. Щото каквото и да става, да си сигурен, че няма да се върнеш. Щото те е шубе. Аз това? Да се върна? Ти. За какво, бе? Да ви гледам умръзналите физиономи. Кога други си шават всеки дневно и с навалиците. И с хиляди и как им пуши. Мене да ми свириш турец в ухото, а на другите трамвай. Така ли? Айде, маждата не гледам. Предател! Кой е предател, бе? Кой е предател? А как да ти викам? Само един предател може да ме зареже наслед пътя с този багаж. Ако си бех тръгнал самостоятелно да си, щех ли да се товаря толкова, а? Добре, разбрах. За багаж си прав. Айде. Да, за багажа. За всичко съм прав. Айде, прав си. Чу, диване. Целия ме разтрепера. Дай цигарата. Да ме принуждава той. Разбираш ли? Да му викам като на... Добре, че дума дупка не прави. Така ли? Така е. Искам да разбереш. Голема риба, о малка вода не седи. Така ли? Добре. Нема добре. Така ли? Така е. Така е. Бързай бавно. Както са казали древните гърци. Гърците ли? Аха, гърците. Абе, ти само дращеш тази тетрадка, умни мисли. Дращя. Ама човек не седи на едно место като дърво. Човек се развива. Така ли? Така. Ей, излезна ми на мене най-после късмета да разменям мисли с развит човек. Абе. Тук виж, у светлото бъдеще, некой седне като нас край шосето и рече: така и така, както е казал древния пешко. Мили мамо и тате, тука е много хубаво и за нас няма да се тревожите, защото като дойдохме в бригадата и се почувствахме като свое семейство.